Аз аз съм Мистер Зеро и днес ще ви покажа как да си направите Minecraft сервер за 1.4.7 с реално IP. Добре, ако сте като мен на Windows XP, кликате на Run и пишете KMD KMD и търсите, пишете IP config с G накрая. Добре. Default getaway IP адрес, където е тук. Кликате на mark, където добре. Значи, маркирате го той и натискате Enter и го копирате. Сега тази програма ще я оставя отворена. Влизате в който искате браузър, само да не е на Internet Explorer, той е най-бавния и ще ви лаги много. Пишете на търсачката Minecraft сервер 1.4.exe download. То така може да стане за всички версии. Добре. От тук сега тегля аз. Има едно 6.4. Добре. Теглите server.exe файл. И тук стартира. Ще пусна на пауза докато зареди. Добре, зареди. Ето. Кликте на Run. Сега си правите на папка. И замелаги, защото и го сваля по едно и също време. Добре, малко се забави. Но нищо. Сега правите нова папка с име, както искате, аз ще кръстя Minecraft сервер 1.4.7 и Enter. Добре. Значи тук зареди, да пускам на пауза докато зареди. Добре, зареди. И ето е готов. Сега да го спирате, пишете стоп. Никога от X, защото иначе вече няма да ви работи. Добре. Изчаквате да се зареди. То ще се затвори само, до тогава пускам. И добре, зареди. В моите документи. Downloads. Местите Minecraft сервер. И той повече няма ви трябва. Отваряте пак на Run. И добре, сега вече се зарежда по-бързо, вижте. Но още няма IP. Добре, докато зареди отново пак пускам. И добре, вижте, зареди. Но сега вече пак няма да ни трябва
и пишете стоп, както ви показах. И вижте, тук имате всякакви команди. Това е конзолата. И да зарежда. Добре. Я. Overworld. Минимизирам го и код. Добре. Кликате на Open with Whose Program. Изберете програма. Notepad. Always. Окей. И добре. Тук където пише IP, поставяте IP. Max Players 2. Тексер пак, ако знаете някой. Добре, това задължително на фаус. И име ще си го кръстя. ZeroCraft. Него ще правя и поредици с някои приятели. Добре, кликате на хикса. Да, за памети. Добре. Сега всичко е готово. Отваряте сървъра. Пак. Така. Сега вижте, тук ви е IP-то. Се зарежда по-бързо. Вижте колко бързо зареди. И затваряте си всичко. Моя комп е по-бързо, това мога да си оставя тази програма и отваря Майнкрафта си. Ще затворя този интернет. Мило. Малко проблем, пускам на пауза. Така, мистер Зеро отново е при вас. И сега остана само да ви покажа как да се влезе в този сървър и как да го използвате. При това ще ви покажа как трябва да запишете IP-то. Простете, стана грешка, спирам. Добре, влизате на мултиплеер. Директно свързване. И се поставяте IP-то 25565 и Join Server. Logging in. Ще е бавно първия път. Това е мод, го сложих на фаус, иначе само с премиум акаунт можеше да се влиза. Но добре, вече вижте, влязох. И як си ида на сървъра. Добре, вижте. Показва, че съм вътре. Сървър е за 2 човека. Добре. Оп. Slayer. 0, 5, Добре.
ето го и моето IP тук. Опнат съм вече. Имам команди. Вижте. GameMont 1. И вижте, як си. И това беше от мен. Харесвайте, оценявайте, коментирайте и чао!